Ето как изглежда кваса след 3 часа и 20 минути при 26 градуса. Здравейте, приятелчета! Тук е Влад. В днешното видео ще научите как да съхраните кваса си до следващото печене на хляб, без да се налага да го подхранвате няколко пъти преди това. За целта обаче са необходими две предпоставки. Първата да използвате ръжен квас и втората да печете поне един път в седмицата. Чрез този метод ще спестите първо брашно, ще спестите и време. И така, насадете се на видеото, харесайте го, абонирайте за канала, ако не сте го направили, а аз ще направя всичко, за да съм полезен по най-добрия начин. И така, започваме. Количеството ръжен квас, който поддържам в хладилника, е от 30 до 35 грама. Това количество е напълно достатъчно за неговото увеличаване и за приготвяне на квас за тестото. Днес ще приготвя светъл хляб с квас, за който ще са ми необходими 90 грама квас. Този квас за тестото ще приготвя от ето тези продукти. Тук имам 20 грама светло брашно и 15 грама пълнозърнесто пшенично брашно. Ще ги смеся много добре. Ето го и нашият ръжен квас. 30 грама ръжен квас. ,35 грама вода. Ще разтворя ръжения стартер във водата, след което ще добавя нашата смес от брашно и отново ще разбъркам добре. Понеже стартерът го извадих от хладилника, водата, която добавих тук, е топла с температура около 40 градуса по Целзий. Сега ще прехвърля този квас в едно бурканче, за да мога да наблюдавам развитието. Количеството, което се получи е 100 грама. За тестото ще ми трябват 90 грама, а останалите 10 грама ще подхраня за следващия път, но това по-нататък в видеото. Поставям ластиче, за да мога да наблюдавам неговото развитие. Слагам капачката и го оставям да ферментира на топло при около 26 градуса. Ето как изглежда кваса след 3 часа и 20 минути при 26 градуса. Готов е за влагане в тестото. Сега от този квас ще отделя 2 грама. Имам 10 повече, помните, нали? Но аз ще отделя само 2 грама. Ще добавя 14 грама вода. И ще разтворя тези 2 грама стартер във водата. Тук имам 12 грама светло ръжено брашно и 6 грама пълнозърнесто ръжено брашно. Разбърквам добре. Добавям към водата с стартера и разбърквам всичко отново много добре. Получава се сравнително твърд квас, но това е и целта. Ето, че отново имам 30 грама квас, който ще прехвърля в едно чисто бурканче. Така приготвения квас ще оставя 4 до 6 часа на стаяна температура, след което ще прибера в хладилника до следващото му използване. И така влагам готовия квас в тестото. Тук няма да показвам целият процес на приготвяне на хляба,
Ще работя по видеото, линк към който ще ви се появи в горния десен ъгъл. Може сами да погледнете, който се интересува, и да направи хляб по тази рецепта. И така, скъпи приятели, след като видяхте първият начин за подхранване на ръжения квас по схемата мъничко количество стартер, повече брашно и по-малко вода, сега ще научите още един начин, при който няма да има нужда да подхранвате междувременно кваса до следващото месене на хляб. Ето го и него. Имам едно малко бурканче отново. Слагам една лъжица ръжено брашно на дъното, след което вземам от тестото за ръжен хляб една част. Да речем, ето това е около 30-40 грама. Това тесто е ферментирало вече 1 час, като общата ферментация възлиза на 2 до 2 часа и половина в зависимост от температурата. Днеска е малко по-хладно, така че 2 часа и половина ще продължи ферментацията, но вземам една част от тестото и след това покривам ето така. Обилно отново с брашно. И така сега това полуферментирало тесто ще го сложа в хладилника до следващото месене на хляб. Препоръчително е времето, в което съхранявате това тесто, да не е повече от 5 до 7 дни. И така точно след 7 дни изваждам ферментиралото тесто от хладилника. Ето как изглежда. Брашното от долната страна е почти изчезнало, т.е. кваса го е употребил, за да се храни. Брашното от горната страна също половината го няма, което значи, че квасът си е хапвал през това време. Тук е важно да се отбележи, че именно това брашно предотвратява кваса да стане прекалено кисел, т.е. тестото, което оставих в хладилника, а също така да добавя, че това тесто има сол в него. Солта също забавя прекаленото вкисване на кваса или прекалено бързото понижаване на pH на тестото в случая. От това тесто ще направя квас за хляб от лимец. Ето е и познатата ни процедура. Стартера, в случая ферментиралото тесто, разбърквам и разтварям много добре в водата. Ще направя квас в необходимото за хляб количество. Добавям брашното. Значи да припомним, ферментиралото тесто е от ръжен хляб, а в момента добавям прясно смляно брашно от лимец.
и приготвям необходимото ми количество квас, което ще използвам да направя хляб от лимец. Ще подхраня с повече брашно и вода и ще оставя за през нощта. Кваса да си втасва. Утре в един ден ще направя тестото и след това ще изпека хлябовете. Самото приготвяне на тези хлябови също няма да го показвам, но ще оставя линк към рецептата в описанието под видеото. По този метод може да печете всякакви хлябове, а не само лимец, както аз ще направя в случая. Може да подхраните ферментирано тесто с бяло брашно, с ръжено брашно и да направите хляб или хлябове по желание. Между другото, ако имате въпроси относно тези два метода, които ви показвам, не се притеснявайте и ги поставете в коментарите под видеото. Ще се радвам да ви отговоря. А сега моите хлебчета от лимец ще скочат в фурната. Ето го и хляба. Страхотен се получи. Току-що изкочи от фурната. И така, опитайте този метод и споделете в коментарите какви са вашите резултати, независимо какъв хляб ще изпечете. Ръженият квас е универсалният боец. От години ползвам само ръжен квас за всякакви видове хляб и до сега никога не ми е изневерил. За мен той е по-добрият избор поради по-лесна поддръжка, силата, която притежава и дори ако щете за вкуса и аромата, които дава на светлите хлябове. А сега ви пожелавам много здраве, сила като на ръжения квас и много успехи в домашната пекарна. Чао!